Младите момчета в отбора на Литекс. Там като цяло целта е по-скоро обиграването на тези млади футболисти, не толкова атакуване на по-предните позиции. Важно бе Литекс да се спаси. Все още това не е чак толкова сигурно, но тези момчета, които виждаш, Марин Орлинов вече с доста стаж на вратата на Литекс. Има и други по-познати имена, но какво на теб лично ти прави впечатление? Интересна система на игра 3-5-2. Ще ми бъде интересно да ги наблюдавам. Казах аз преди, че доста млади играчи. Прави впечатление, че имат двама чужденци. Ще видя как се представят и те. Щом ме даде шанс, Любко не би заложил на слаби играчи, така че със сигурност ще дадат качество в отбора на Литекс. Ще ми бъде определено интересно как ще подходят в началните минути, защото ние знаем, че Любко Петрович определено в отборите, където е бил залаган една компактна защита, много сигурност в фаза защита и вече използване на шансовете в предни позиции. От това, което си успял и ти да наблюдаваш в последно време, има ли положителна промяна след идването на Любко Петрович отново? Защото Литекс бе в доста негативна серия, започна още преди на Нова година. След това тази тенденция продължи, но като че ли с неговото идване вече нещата се поправят? Със сигурност има и тя се вижда. Ние гледаме и резултатите и статистиката съм гледал. Много трудно губят. Това, което ми прави впечатление, е, че много трудно губят и аз не се учудвам, защото, както казах, такъв опитен треньор като Любко Петрович залага на много компактност и много силна игра защита. С тази схема с петима футболисти в средата на терена, ще се опита ли Любко Петрович да не позволи на отбора на Беласица да развие атаките по фланга? Там е много опасен отбор от Петрич. Това ли е като цяло целта и вече да се разчита на двамата нападатели в по-предни позиции? Със сигурност тази система на игра, както е защитна, така и атакуваща, много зависи от крайните флангови играчи, които при преходите в двете фази да дават това числено преимущество в дадените зони. Преминаваме към отбора на Беласица. Там има една голяма липса в лицето на Запродинев, който е наказан, защото получи пети жълт картон в миналия матч. Така че Беласица няма да може да разчита на своята голяма звезда. 10 гола с екипа на петричани до този момент през сезона, хет-трик в последната среща. Това до каква степен ще е удар по амбициите на петричани? Познавам го Запродинев, много ефективен и добър играч. Абсолютно ще бъде загуба за отбора на Беласица, защото, както добре знаем, отборите във втора лига, а пък и някои в първа, нямат дълга скамейка и това има основен проблем. Не ми се вярва да имат така, да много видиме някой, който да го замести достойно, но за мен ще бъде загуба за отбора на Беласица в този матч. Мариан Вангел влиза на негово място. Марко Телшанов пък е с капитанската лента. Ти го познаваш доста добре, тъй като и той премина през отбора на Марек, но като цяло твоето впечатление от отбора на Беласица, защото и той е, както говорихме в началото на днешния ден, един от тези отбори от Югозапада, които завръщат футболната емоция в този край на България. Това, което ми прави впечатление след идването на Венци Иванов е, че много често сме го говорили с тебе, отборите от Югозапада едно време разчитаха на много агресия, борбеност, печелене на единоборствата и това го виждам след идването на Венци Иванов и определено им помага в мачовете до сега. Има ли нещо, където Беласица ти се струва уязвим? Видяхме една доста детинска грешка от младия Динчо Йовчев. Това момче мисля, че е 2004 или 2005 година. Много млад футболист, който тепърва със сигурност ще пробива в мъжкия футбол, но това може ли да изиграе лоша шега и готови ли са, понеже ти си специалист на темата юношески футбол, готови ли са тези млади момчета да навлизат на най-високо ниво, дори когато става въпрос за втора лига? Ние споменахме за правилото за млади играчи, които трябва да участват в срещите. Аз го адмирирам абсолютно. Много ясно, че се получават грешки в
двубоите от такива играчи, но треньорите, ръководителите също трябва да имат една търпимост към тези играчи, защото трябва да им да създадем един комфорт, не при първата грешка да бъдат така критикувани или обвинявани в нещо. Те първа пред тях бъдещето предстои и трябва да се залага на тях. По тази тема похвално за Венцислав Иванов, че той разчита на това младо момче още от първата минута в днешната среща. Димитър Иванов и Аспарус Милков. Това са двете крила на отбора на Беласица. Те ли са ключа към победата?